И здравейте хора, аз съм Dark Gaze, съм тук с Raid the First Boot. Сега оправям сървъра, че не ще е бъгнат. Ако някой разбира от сървъри, да пише долу в коментарите, защото аз сам не мога да се справя, трябва ми от някой помощ. Тук нещо аут ми се бъгна. И който може да го прави, да пише долу в коментарите. Аз за логин пробвах всякакви начини и то не става. Даже гледах клипове. И да. Някой ако разбира, да пише долу в коментарите. Ще го адна в лайт листа, да си напише името и да си напише скайпа, да ми помогнете. И обединете се за мен. Дайте харес нагоре. И чао.